Здравейте на всички! Вече сме готови да почваме. Добре ли ме чувате? Надявам се. Супер. Добре дошли на февруарския ни митъп. На Kubernetes, CNCF и всички други фенси думи. Преди да почна, искам да благодаря на Лимплъм и как ви е новото име? CleverTap, извинявайте. И по-специално на Ива, че направи това всичкото тук. Да, това ти е една снимка от един друг наш митъп преди 3 години, примерно. Че направи всичко това възможно. Организацията тук в залата, цялата логистика, храна, бира и така нататък. Искам да спомена, че KubeCon идва. Колко от вас са регистрирали вече? Колко от вас не са се регистрирали, обаче ще ходят? Супер, Жор. Супер. Това е кода, може да го ползвате за 15% отстъпка. Ако сте го изпуснали, съжалявам, аз го пратих в Meetup групата. Някой получи ли го и дали го е ползвал? Супер. Добре, значи има някакъв смисъл тази цялата работа. Добре, и за пореден път ще кажа за Cube Events, уебсайта, който е агрегатор за всякакви Kubernetes и Cloud Native събития. Регистрирайте се, може да получавате ежеседмични, мисля, известия за събития. Искам две неща да кажа. Не знам дали сте регистрирани и дали получавате анонсментите, но в момента тече миграцията от GCR към Registry Case.io. Какво означава това? На 3 април ще спрат да се пушват имиджи към старото Registry, т.е. GCR, и няма да може да си сваляте новите релизи. Тоест, ако имате някакви деплойменти, почнете да ползвате новото Registry. Това е линка към анонсмента, така че ако искате да прочетете. И другото нещо е, трябваше да се релизне вчера пач релиза за 3 major версии. Не го релизнаха, така че ако някой много бърза да апгрейдва, няма да апгрейдне. Преди да дойда, нямаше нищо. Сега, за пореден път ще говорим за спикъри. Колко от вас са говорили на този митъп? 1, 2, 3, добре, супер. Ники, здрасти, не те видях. Колко от вас искат да говорят на митъп и на някаква по-голяма конференция? Стига, дигнете ръка. Добре, благодаря. Добре, имаме нужда от вас това нещо да се случва, защото иначе ще се има, че ни слушате само мене, Спас и Водо, и което не е много яко. Ако искате имате какво да кажете, винаги. Тоест, независимо от вашето ниво, независимо от вашата фирма, се има какво да разкажете или за вашия сетъп, или какво сте направили, или някакъв готин проект, който ползвате, може да дойдете да поговорите. Използвате ни като място, къде да практикувате presentation skills, ако искате. Това е формата, тя е винаги отворена. Ако имате някакви въпроси към това как се случва целият митъп, цялата логистика сива, мога да пишете на някои от тези красиви мъже тук. Аз съм в средата, Спас да е долу на вратата, не може да го видите, пък Влади, за съжаление, е болен и не може да се джойне днес с нас. Ако имате някакви въпроси, какви теми имаме нужда, дали ако някой от вашите компании, където работите, иска да ни хоснат, пак ни контактнете. На всякакви теми, за да разберете за митъпа, сте добре дошли. И кой си говорим днеска? Днеска Илян, който предостави този красив лаптоп, ще ни говори за как си подобрите контейнер security-то, а пък след това Фил ще ни говори за database за сервис от гледната точка на MariaDB. Интересно е, че и с Илян и с Фил сме били в една и съща компания по различно време, сега не сме, но и накрая ще има време за въпроси. Между двете сесии ще може да зададете малко въпроси на Илян, после на Фил. И ако има време, ако сме добре с времето, ще направим някаква сесия, ако някой иска да пита нещо комюнитито тук, за някаква помощ или просто да каже какво направи нещо готино и после ще пием бира и ще ядем пица. И с това, мерси, Илян, ти си. Може ли да го намалиш малко нивото на звука? Да, чува се доста силно. Добре ли се чувам? Добре, може би защото съм подговорителя точно. Да, здравейте всички, аз съм Илян. Както Олин ме представи, работили сме известно време в VMware с него. От тази година вече не работя за VMware. Но може би първо трябва да си преключа слайдовете. Само секунда, извинявам се. Може би PDF-а.
Така, аз съм Илия, работя за компания, която се нарича RXN. Ние сме американска компания и предоставяме услуги, консултантски услуги и правим обучение за всякакви технологии, свързани с Cloud Native. Титлата ми не знам какво точно означава Senior Cloud Native инженер, в смисъл правя обучения и консултирам компании по проблеми, които те могат да имат с техните среди. Това, което ме вдъхнови да направя тази презентация тази вечер, беше, че непрекъснато, когато хората заговорят за сигурност в Kubernetes, всички мислят за role-based access control, за network политики, но рядко хората се замислят реално за компонента в тяхната инфраструктура, който е отговорен за пускането на контейнери и за реално поддържането на всичките приложения. Ще започнем с малко въведение, какво всъщност са контейнерите. Предполагам, всички вече знаете, няма да ви отекчавам много, но ще засегнем само някои базови аспекти, които ще са важни за по-нататъчните ни разглеждания. Какво са контейнерите? Нека да започнем от това, не какво точно са контейнерите, но за какво ни служат. Защо са създадени контейнерите? Всяка друга технология, тя е създадена в отговор да реши проблем. И какъв е проблема? Едно време, когато менажирахме нашите среди, имахме няколко варианта. Един вариант беше, когато деплойваме приложение, да заделим един сървър, да инсталираме операционна система, да инсталираме приложението върху тази операционна система. И се молим, че всичко работи, ако нещо се изчупи, кофти обаждат ни се през нощта и оправяме нещата. След това дойдоха виртуалните машини, които позволиха вече тези ресурси на сървърите да се оптимизират. Тоест, вече вместо едно приложение на един сървър можем да инсталираме множество и те имат някаква изолация помежду си, което ни позволява да не се притесняваме вече дали приложение А няма да влезе в конфликт с приложение Б. Но това си създаде допълнителни проблеми. Всяка виртуална машина си консумира някакви ресурси, има си операционна система, има си пачове, които трябва да инсталираме непрекъснато и не е перфектното решение. Големи клауд провайдери, като Google, даже преди тяхното време, да търсили начин да си оптимизират ресурсите, които имат в техните дейта центрове, така че да могат да вместят повече приложения на клиенти, нали, повече инстанси да стартират на приложенията, като избегнат този overhead, който е свързан с виртуалните машини. По какъв начин това може да се случи? Едно време Google са използвали техни оркестратори, които са разработвани от самите тях, Borg и Omega. В самото начало, в тъмните им дни, всички приложения са се стартирали просто върху Linux, директно върху операционната система и са имали много малък контрол върху това как могат да ги изолират помежду си, за да направят системите си по-сигурни. Отговор на подобни проблеми, с течение на времето в Linux ядрото са били добавени допълнителни функционалности, за които ще говорим за момента, които ни позволяват да постигнем точно това. Но да се върнем обратно на контейнерите. Какво са всъщност контейнерите? Контейнерите са, може да мислим за тях като кутия. Те са вид абстракция. Взимаме нашето приложение, с всичко, което е необходимо, за да се изпълнява това приложение, ставаме го в тази, образно казано, кутия, която е стандартизиран формат. И може да хвърлим в нашата среда и да използваме автоматизация за изпълняване на приложенията, които са образно казано в този пакет, тази кутия, този контейнер. Поради стандартния си формат и заради стандартите, които са създадени, множество различни компании с времето създали различни продукти, които позволяват тези контейнери да бъдат създадени, да бъдат прехвърляни, да бъдат оркестрирани и така нататък. Използването на контейнери също позволява някои много готини неща. Примерно традиционно едно време приложенията, като се билдвали, и до ден днешен някои са така, са били монолитни. Тоест всички компоненти на приложението, всички сервиси са били едно binary, да кажем, едно delivery. С контейнерите ние можем да ги разделим тези монолитни приложения и да използваме микросервисната архитектура. Тоест всеки сервис, всеки бизнес сервис да го разделим и доколкото те използват общ API, стандартизиран, за да си комуникират помежду си, вече те нямат нужда да са зависими един от друг. Контейнерите също предлагат някакво ниво на изолация. Както споменах в началото, Google са имали този проблем, защото не са могли да налагат
рестрикции на приложенията, които стартират. С контейнер технологиите те вече имат, имали тази възможност вече да ограничат взаимодействията между различните приложения и с операционната система. Контейнерите са готини, обаче не са панацея. В смисъл, те не са отговори на всичко. Да, те позволяват на нас като програмист, който създава приложение, да не се интересува от инфраструктурата, където това приложение ще бъде изпълнявано до някаква степен. То позволява на оркестратора да по стандартизиран начин да вземе този контейнер и да го мултиплицира, което в един момент може да създаде проблем. Ако има прекалено много копия, това също може да причини свършване на ресурсите в нашата среда. И лоши неща стават в такъв случай. При контейнерите нивото на сигурност е конфигурируемо. Те зависят до голяма степен за нивото си на сигурност от средата, върху която ги изпълняваме. От друга страна, когато разделим нашите приложения в контейнери, идва момента, в който трябва да ги мониторираме, да troubleshootаме, когато някакъв проблем се случи. И когато нашето приложение е разпределено в множество контейнери, това създава някои предизвикателства. Както спомена, контейнерите са стандартизирани. Веднага, щом Docker около 2013, мисля, че имаха някакъв Tech Talk в една конференция и обявиха какво правят. Това революционира цялата среда. До тогава всички знаехме за виртуалните машини и си мислихме, че това е панацея. Обаче изведнъж дойдоха те и казаха, ето това сме ние, ето ние това правим. И всички бяха вау. Нали? И всички изведнъж искаха да се присъединят новата революция. И всички компании са започнали в този период да създават продукти, свои реализации. Обаче, когато всеки прави собствена реализация, идва проблема с съвместимостта. За да се реши този проблем, е създадена инициативата Open Container Initiative от Linux фундацията, около 2015, някъде мисля, че беше, която всъщност дефинира стандарти, как точно ще пакетираме нашите приложения в имиджи, как тези имиджи или тези пакети след това ще бъдат изпълнявани на нашата физическа среда и как те ще бъдат доставени до тази среда. Самите имиджи, те са като архиви, които съдържат просто файлове и метаданни и конфигурации, които позволяват на runtime средата да разпакетира този архив и на база на метаданните и допълнителна конфигурация, която предоставяме, да изпълни приложението от него. Сега, говорихме за какво ни трябват контейнерите, но какво всъщност са контейнерите? Нали, всички знаем за контейнерите. Обаче, когато отидем в една Linux машина или когато погледнем в source кода на Linux кърнела, там няма да открием нищо за кърнел. Контейнерите, както ние ги познаваме, те са просто една абстракция. Те са комбинация от различни технологии, които прилагаме върху нашите сървъри, за да можем да изолираме процесите. Знам, че не се чете много, съжалявам, древният шрифт на този проект не се чете, но да започнем от там. Какво става, когато пуснем един контейнер на един сървър? Имаме runtime среда. Тази runtime среда взима имиджа, чете конфигурацията, разархивира го, първо го разархивира, после чете конфигурацията и стартира процеса. За до runtime средите ще стигнем след малко. Не? Сега просто говорим образно казвам какво се случва в един сървър, когато пуснем контейнер. Пускаме процеса. Нали? Обаче, как да изолираме процесите един от друг върху нашия сървър? Проблем номер 1. Този проблем го решаваме с нещо, което се нарича namespace. Namespace е функционалност, която съществува вътре в кърнела на операционната система. Ще говоря основно за Linux тук, съжалявам за тези, които ползвате контейнери на Windows. Тотално съществуват, просто скопани е върху Linux основно. Namespace какво представляват? Ако си представим една операционна система и различните компоненти, които тя притежава, различните ресурси, които тя предоставя на едно приложение, когато се изпълни. Namespace позволяват да направим множество копия на тези ресурси и на всеки процес да му заделим негово си копия. Примерно, когато стартираме процеса, той ще си има собствена таблица с процеси, процес един namespace, ще си има собствена мрежова конфигурация, собствено мрежов интерфейс, собствен IP адрес, собствена файлове и така нататък, собствен списък с потребители и така нататък. Namespace-овете позволяват просто да разделим ресурсите на сървъра
и да ги заделим, всеки процес да си има собствено копие от тези ресурси. Използвам аналогията често, примерно като една сграда и апартаментите в нея, или като седнем в един офис, нали, кабинките, където ни разделят един от друг. Офис е общото пространство на сървъра, обаче всеки от нас има една кабинка, където си цъка на машината. Така, чудесно. Имаме процес, върви на сървъра, нали, един процес не вижда друг процес. Това го решихме с namespace-овете, защото те разделят процес листите. Обаче това не е цялостно решение. Какво става, ако един процес започне да консумира много ресурси, нали, синдрома на шумния съсед? В един момент този процес може да импактне работата на другите процеси. Заради това идваме на следващата функционалност, която се нарича контролни групи, която позволява на всеки процес да се създадат някакви квоти. Тоест да се следи колко ресурси консумира под формата на памет, достъп до процесора, достъп до сториджа, достъп до мрежата. И ако процесът започне да надвишава квотите, които са заделени, някакви стъпки може да се предприемат. Примерно, ако се надвишава квотата за памет, процесът просто се терминира. Ако процесът надвишава квотата за CPU, просто му се отнема достъпа до CPU-то, спира да се шедюлва, тотълва се процеса. Следващия проблем. Окей, оправихме проблема с Noisy Neighbor. Какво правим сега с достъпа до файловата система? Очевидно процеса не искаме да има достъп до цялата файлова система. Това би било катастрофално за гледна точка на безопасността. Видяхме, че всеки имидж си има собствен, т.е. всеки контейнер си идва от имидж и той си има малко копия на файловата система. С chroot и overlay драйвера можем да създадем да заделим част от диска на сървъра и да го представим на контейнера като негова си малка файлова система и той да има достъп само до нея. Чудесно. Сега, обаче има още един аспект. Пускаме процеса. Какви права има този процес? Традиционно runtime средите, когато менежират контейнери, изискват администраторски права, root права. Нали? Има решения като Podman, примерно, които са user space, но да кажем решения като Docker, примерно, те традиционно искаха root права. Docker, между другото, също е rootless от няколко години. Има вариант за инсталация. Тази контейнер менеджер, имайки тези root права, какви права дава всъщност на контейнера, който създава, или на този процес, който той менажира? Много често ние не се замисляме. Пускаме контейнера и каквито права му даде runtime, нали? Обаче много често това са правата на root. Нали? User ID 0. И какво става, ако поради някаква грешка в кода, някакъв бъг, всичките тия други защити, namespace-ове и така нататък се преодолеят? Тогава този процес с user ID 0 в контейнера може да има администраторски права и върху нашия сървър. Не е идеално. При традиционните runtime среди имаме един слой изолация. И това е изолацията, която ни дават namespace-овете и capabilities. Какво са capabilities? Ако се замислим за кърнела, когато той изпълнява приложение, приложенията се нуждат от някакви услуги, които кърнела предоставя. Примерно трябва да се отвори файл, да се сменят пермишени, да се отвори сокет. За да се случат тези неща, приложенията правят syscall в user space, спира се при изпълнението и минаваме в kernel space, след това се изпълняват някакви неща на ниско ниво, след което приложенията получават отговора. Обаче, като се замислим за операционната система, има много неща, които могат да се правят. Кърнела предоставя много функционалности. Дали наистина искаме всички тия функционалности да ги даваме на приложението, което върви вътре в контейнер? Най-вероятно не. Ако го направим, контейнера може да се правят вътре и много интересни неща. Затова runtime среди, като Docker примерно, са приели подход, при който са избрали някои system call-ове, т.е. capabilities, които са набор от system call-ове реално, които са позволени на приложението в контейнера. Ето тук пример е от source кода на Docker. Той е наличен в GitHub, всеки може да провери. Това са стандартите capability-та, които ваш процес в контейнер получава, когато го стартирате. Обаче това може би не е окей. Не всички приложения имат нужда от всичките тези capabilities или права. Някои имат нужда от повече, някои имат нужда от по-малко. Те няма как да знаят кой какво ще иска. Това е просто best practice, който работи в повечето случаи.
Затова в подобни runtime среди имаме възможност да даваме на нашите приложения повече права или да им отнемаме права. Okay? Защото давайки повече права, отколкото реално един процес има необходимост да работи, това може да се злоупотреби. И ще видим малко по-късно някои интересни сценарии. Да, какво се случва като пуснем контейнера? Вече видяхме как изолираме контейнерите, как им ограничаваме правата, как мерим какви ресурси използват и така нататък. Контейнерите, като се замислим за лайфсайкъла им, много наподобяват на това как третираме виртуални машини. Като се абстрахираме от всичко, което е свързано с това да се построи имидж, взимайки имиджа, нашия runtime първо го изтегля, взима неговата конфигурация, която е необходима за изпълнението, стартира контейнер, контейнер има нашето приложение, процес, който си върви, докато неговата задача е изпълнена или по някаква причина не бъде терминирано, след което контейнера спира изпълнението си, веднага щом главният процес на контейнера бъде спрян и контейнера накрая, в края на живота си, просто го махаме. Готиното е на контейнерите е, че имиджа, който използваме за да създадем контейнера, той си остава. Ние, когато стартираме контейнера, не модифицираме имиджа. Той е идемпотентен, read-only. Когато стартираме контейнера, му даваме отделно място, където може да пише данни, ако има необходимост. Още веднъж контейнери срещу виртуални машини. Вече говорихме за доброто старо време, добро, където всичко отиваше на един сървър. След това дойдоха виртуалните машини. Хипервайзерите решиха много проблеми. Няма да хваля VMware, обаче те са лидер в тази област. Проблемът остава обаче, отново както споменах, ресурсите, които виртуалните машини изискват и поддръжката все пак, която им е необходима. Но има още нещо. Виртуалните машини, ако се замислим за тях, те предоставят допълнителен слой, изолация, допълнителна преграда между приложенията и операционната система. Тук говорим за хипервайзър, който върви върху операционна система, може да е bare metal Type 1. Но в общия случай това, което предоставя, това, което е ценно за нашия разговор тази вечер, е, че с хипервайзерите може да добавим допълнителни ниво на сигурност. При контейнерите от друга страна, ние стартираме процесите директно върху операционната система. Нямаме го overhead, памет, процесор и така нататък, за да вървим хипервайзера. Инструкциите не се транслират. Директно се изпълняват от кърнела, но просто се ограничава какви права всеки контейнер може да изпълни. Съответно, контейнерите може да ги пуснем супер бързо, за разлика от виртуалните машини. Сега, като говорим за сигурност, нека първо да преговорим някакви основни принципи. Когато говорим за сигурност, има три основни принципа. Конфиденциалност, integrity и availability. Конфиденциалност означава, че когато пуснем един процес в един контейнер, той няма да има права да види данните на друг процес, който върви на същата машина. Integrity означава, че няма този процес възможността да модифицира данните на друг процес. Availability означава, че този процес, дори когато системата е под атака, ще продължи да изпълнява своите функции. Технически погледнато има и четвърти принцип, accountability или non-repudiation, което означава, че когато някакъв процес или някой направи нещо, системата е способна да докаже, че той всъщност го е направил. Тоест той няма възможността да отрече. Примерно, ако си преведа пари от банковия акаунт и след това кажа на банката, не бях аз, искам си парите обратно, не става. Банката печели. Това са трите крайъгълни камъка на информационната сигурност, така наречен CIA 38, което е от американците. CIA. Така, сега да погледнем върху нашия ландскейп, нашата инфраструктура. Когато говорим за средите, в които изпълняваме контейнери, има много движещи се части. Имаме имиджи, имаме места, където тези имиджи се съхраняват. Имаме клъстери от сървъри, които предоставят капасити, където се рънват контейнерите. Имаме оркестратори, като Kubernetes, имаме и runtime среди, които реално са компонента, който върши съществото на работата. Той е отговорен за пускането на тия контейнери и тяхното менажиране върху сървърите. Всеки от тия компоненти е голяма тема за разговор за различни от гледна точка на сигурност. Валентин беше направил много готин Tech Talk за 4-те сита на Cloud Native Security
където по-общо беше разгледал нещата, но днес искам да се концентрираме върху този компонент, върху runtime средите. Един съществен принцип, когато искаме да повишим средите на нашата инфраструктура, е Least Privilege и Zero Trust. Least Privilege означава, че когато искаме да променим процес, трябва да му дадем само правата, които са му необходими да си свърши работа. Нито по-малко, нито повече. Zero Trust означава концепцията да не вярваме на нещо, само защото, примерно, идва от познато място. Примерно, когато имаме инфраструктура фирмена, традиционно си мислим този модел с замъка и лова покрай него. Всичко вътре в замъка, окей, нали, безопасно, няма проблеми. Всичко, което е извън замъка, нали, лошия външен свят. Обаче в днешната реалност с клауд средите вече и тая граница я няма. Не може да разграничим кой е отвътре и кой е отвън. С Zero Trust концепцията е, че не трябва да се доверяваме на нещо само защото идва от познато място. Примерно само защото някой билдва имидж вътре в нашата организация, не означава, че непременно трябва да му се доверим и да му дадем всичките права. Друга концепция в сигурността е Defense in Depth, защита в дълбочина. Какво означава това? Това означава, че не е достатъчно да изградим само едно ниво на защита. Както в традиционните старовремски замъци, ако разгледаме тяхната архитектура, много често те имат множество нива на защита. Имаме ров, имаме външна стена, имаме вътрешна стена, имаме отделни укрепления вътре в сърцевината на замъка или на укреплението. По същия начин може да мислим и за нашата среда. По същия начин може да мислим и за нашите runtime компоненти в инфраструктурата. Дали е достатъчно да имаме само една преграда между нещо, което върви в контейнерите и нашите сървъри? Ако се замислите, колко от вас теглят имиджи от интернет, като билдват контейнери? Някой сканира ли ги? Ти ги сканираш. Добре. Добре. Обаче, като теглим имиджи, нали, отиваме в Boca Hub, примерно, или в някои от другите регистрита, и щом е там, трябва да е окей, нали? В смисъл, всичко е чудесно. Обаче историята показва, че не е това непременно случая. Варо беше разправил за един такъв случай, където хора бяха направили имидж. И той имидж, като му пуснеш контейнер от него, почва да тегли едни скрипчета и да копае разни монетки. Обаче накрая, като изкопае монетките, не задържаш портфела, нали? За съжаление, копаш ги за някой друг. Това, че имаш имидж, не означава непременно, че трябва да му се довериш. Идва и другия проблем. Как точно да го обезопасиш? Ние сме хора. Когато нещо стане трудно, имаме склонността просто да го игнорираме, да не се занимаваме с него. Сигурността е трудно нещо. И сигурността е свързана с много компоненти. Как да я моделираме? Има някакви стандартни модели, примерно Stride модела на Microsoft или Mitre, те са много готина база данни, където обобщават tactics, techniques and procedures, инструменти, тактики, процедури, които разни готини пичове в интернет използват, за да атакуват всякакви среди. Много образователно място. Но в общи линии трет модела ни позволява да идентифицираме какви са лошите или какви са заплахите за нашата инфраструктура. Да ги категоризираме по някакъв начин и да помислим какви мерки бихме могли да вземем, за да ги адресираме. Атак вектори. Атак векторите са интеракции между потенциалния атакуващ и нашата система. Преди малко говорих за замъка. Едно време знаехме кое е вътре и кое е вън. Знаехме, че щом е сървър е безопасен. Трябва да го обезопасим, някой отвънка да не дойде да го атакува. Обаче с контейнерите ние теглим нещо от потенциално необезопасено място. Ние не винаги знаем какво има в този контейнер. И сега изведнъж ще окаже, че атаката може да идва и отвътре. Не само отвън, но и отвътре на нашата инфраструктура. И трябва вече да знаем какви са векторите на атака, какво потенциален атакуващ би използвал срещу нас, за да превземе нашата среда или за да си повиши привилегиите, които потенциално няма в началото. Затова трябва да узнаем каква ни е атак повърхността, т.е. какви точки от нашата инфраструктура биха били атакувани от тези атак вектори. Нещо, което ще говорим след малко, като говорим за runtime средите, как да се
справим с атак векторите, които целят System API интерфейс, т.е. kernel интерфейса, това, което говорихме за capabilities, syscalls и така нататък. Има обаче и други така интересни неща. Колко от вас са чували за Dactycal? Вау, доста. Нали? Все още някои хора ползват непачнати кърнали и все още са уязвими, старите версии на Android също. Meltdown и Spectre, предполагам, няма да нужда да питам, side channel атаки. Нали? Не винаги имаме как да се обезопасим. В смисъл, не винаги може да предотвратим всякакъв вид атаки. Meltdown и Spectre, нали, трябваше да се пачва firmware, трябваше да се пачват операционни системи. За Dactycal, нали, имаше някои варианти за runtime среди, които предпазваха от този тип атаки. Да, така. Сега да поговорим малко за рънтаймите, защото времето напредва, да отидем малко по същество. Какво прави един рънтайм? Това му е функцията. Значи той се грижи за целия лайфсайкъл на контейнера. От момента, в който кажем, че искаме да създаваме контейнер, изтеглянето на имидж, конфигурирането на мрежата, създаването на storage, разархивирането, стартиране на процеса, спирането му в последствие и така нататък. Има много видове рънтайм среди. Благодарение на стандартизацията, щом някой реши да направи рънтайм и той се придържа към API интерфейса, към стандарта, може да си направи собствен. Рънтайма е отговорен за конфигурацията на средата, в която процесът се изпълнява. Обаче рънтайма не изпълнява самия процес. Нали? Кърнела го прави традиционния модел. Интерфейса, който позволява на оркестратора да говори с рънтайм, в случая, когато говорим за Kubernetes, а то е стандарт, може и дори оркестратори да го използват, е контейнер рънтайм интерфейс. Той използва gRPC и Protobuf. Protobuf е механизъм за сериализиране на данни. gRPC позволява Remote Procedure Call. Този интерфейс позволява оркестратора, в случая Kubernetes, да се абстрахира от това каква ни е рънтайм средата. Някои рънтайм среди директно поддържат протокола, други не. Но в общи линии те трябва да имплементират някои стандартни сервиси, за да са съвместими. Аз не мога да го чета от тук, предполагам и вие няма как да го прочетете. Абсурд. Но в общи линии идеята е да можеш да създадеш сандбокс, да можеш да стартираш процес, такива основни неща, да изтеглиш имиджа, основните операции свързани. Сега, рънтаймовете основно може да ги категоризираме в два категории. Високо ниво, от по-високо ниво и от по-ниско ниво. От по-високо ниво са рънтаймове като Containerd и CRIO. Containerd едно време го отделиха от Docker, той първоначално Docker беше компонент от Docker, вътре в Docker, след това го отделиха и след това Docker го донейтнаха. CRIO е референтна имплементация на CRI интерфейса. Той е много lightweight, с по-малко функционалности. Containerd позволява pluggable архитектура, така наречените шимове, за да се интегрира с множество различни видове рънтайм среди. В общи линии идеята е, че когато оркестратора, кюблета е неговия агент, в случая на Kubernetes, иска да направи нещо, което е свързано с контейнерите. Той се обръща към рънтайм средата, обикновено към high-level runtime, оркестратор, като Containerd и CRIO. Какво значи high level, между другото не споменах? High level означава, че се занимава с неща, като примерно да изтегли имиджа, да го разархивира имиджа, да приготви сториджа и мрежата. Low level runtime, затова се нарича low level, защото той седи при OS, при кърнела. Той прави нещата като да създаде namespace-овете, да създаде контрол групите, да настрои различните събсистеми за безопасност. Не говорихме все още нищо за Linux, Armor и така нататък. Ще дойдем и до тях. В общите случаи, high-level runtime си комуникира с low-level runtime, прехвърля част от задачите. Low-level runtime е компонента, който е отговорен за стартирането на самия контейнер. Варианти много и нива на сигурност различни. Тук са high-level runtime, Containerd и CRIO. Най-вероятно повечето от вас ползват или едното или другото. Може да се ползват и в комбинации различни. Рънтаймовете, основно да ги разделим на два варианта. Native рънтаймовете, това са традиционните рънтаймове. Docker Engine, там стана популярна цялата работа. Linux Containers, Rocket,
RunC. RunC първоначално също идва от Docker, след това пак са разделени. Това са среди, които това са рънтаймове, които директно стартират процеси върху кърнела, използват namespace-ове, имат възможност да филтрират capabilities, но в общи не предоставят никакъв допълнителен слой изолация. Пак си разчитаме на един слой изолация. Така, идваме и до основният топик на този разговор тази вечер. Sandboxнатите runtime среди. Това стана модно от 2018-2019. Там започнаха да обявяват първо Gvisor в Google, Nubble контейнерите. Ще говорим за всеки един от тях отделно. Има различни подходи, когато сендбоксваме някаква среда. В общи линии идеята е да добавим още един слой изолация, да не разчитаме само на изолацията, предоставена от кърнела. Това са основните подходи. С допълнителен кърнел, който е user space, или с използването на виртуализация. Да видим сега малко повече за тия неща. Да? 10 минути? Добре. Сега ще минем през тях. Така. Супер. Docker Engine. Колко от вас ползват Docker? Колко от вас го ползват като runtime за Kubernetes? Нали? Има причина да не се ползва Docker като runtime. В смисъл, в последните версии на Kubernetes даже дропнаха саппорта, built-in саппорта в 1.25. Docker Engine е огромно живот. Има адски много неща в него. Той поддържа оркестрация, Docker Swarm, може да менажира мрежи, може да менажира storage, може да се билдват контейнери с него, нали, имиджи може да се билдват. Адски много функционалност. Обаче дали наистина искаме нещо с толкова много възможности да съществува, да се изпълнява на всеки наш сървър в нашите среди? Не? Какво искаме ние всъщност? Искаме да вземем имидж, от този имидж да стартираме контейнер и този контейнер да го менажираме. Само толкова. Не искаме да имаме никакви тия допълнителни функционалности. Защо? Защото колкото повече функционалности имаме толкова по-голяма повърхност, върху която някой може да намери уязвимост и потенциално се възползва. Така. RunC. RunC е другата low-level среда, т.е. runtime, Docker ги използва през Containerd. Има CLI toolchain, с него директно даже може да създаваме контейнери, взимаш конфигурацията, даваш контейнер, може да спираш контейнери. В общи линии това е, което се случва всеки път, като при традиционната конфигурация на Kubernetes. Имаме обикновено Containerd, CRIO и отдолу имаме RunC. Това е традиционният сетъп. Поддържа допълнителни нива на сигурност, поддържа Linux и AppArmor, но в общи линии се разчита, че обикновено това е нещо, за което high-level runtime ще се погрижи. Сега, интересното идва с Gvisor. Gvisor е нещо, което Google направиха 2018 или кога беше, и то предоставя допълнителен слой на изолация между нашата операционна система и процесите, които стартираме в кърнел. Обаче как се случва цялата работа? Нали? До сега говорихме, че има възможност да зададем какви capability искаме да дадем на всеки контейнер. И има бейзлайн, който даваме на всички. От Google са осъзнали, че сигурността е трудна. И не може да разчитаме, че всеки инженер, който деплойва workload, ще е отговорен и ще се погрижи да тюнне специално какви права всеки контейнер ще има. Затова те са решили да вземат нещата в свои ръце и да създадат runtime, който имплементира добрите практики вместо хората, които деплойват workload-овете. При тях имаме компонент user space kernel, нарича се Sentry, който интерсептва всички syscall-ове, които приложението, изпълнявано в сендбоксната среда, прави. Тук имаме няколко варианта. Те ги наричат платформи. Имаме вариант, където използваме ptrace, който интерсептва syscall-овете и ги имплементира. Има възможност да използваме и KVM. И те имат значително различни характеристики на производителност. Ще видим след малко някакви тестове, хората, където са правили. Как решават проблема с достъпа до storage и до мрежата? Просто имат още един отделен като прокси сервис, Gopher, който се създава инстанс за всеки контейнер, който създаваме. Имат протокол 9T, сега в момента имат по-нов протокол, тая година мисля, че гледах някаква статия, че са обявили, с 20% по-добра производителност имат. В общи линии
Идеята е да интерсептнат сисколовете, които приложението прави, да ги имплементират в user space и да ограничат коловете, които се правят до хост средата, чрез още едно ниво, чрез Secure Computing, с namespace-ове, capabilities, ограничават. И тук се използват примерно 50 на сискола. Ако се замислим, целият набор сисколове в Linux е около 330-340, не знам колко са в момента. Обаче това си има цена. Сигурността си има цена. Разглеждах разни перформанс тестове, хората правиха, точно от интерес да видят какъв ще е импакта. Има различни аспекти на това, за мрежата, за сториджа, за сисколовете. В случая реших да сравня за сисколовете, които имат. Между RunC, RunSC, което е gvisor с ptrace и RunSC с KVM. Различните места, различни метрики ползват, тук дават в наносекунди, 1000 наносекунди, 1 микросекунда. В другия пейпер, който гледах, е директно дадено в микросекунди. Това е времето за стартиране за изпълняване на get time of the day кола. Native, RunSC и с KVM и с ptrace в различните режими. Разликата е доста осезаема. Зависи от какъв е use case-а. Нещо, което не споменах, може би ще говорим за това след малко, но когато имаме една среда, един клъстър сървъри, Kubernetes, ако го използваме като оркестратор, ни позволява да имаме хетерогенна среда. Тоест на едни сървъри може да имаме един вид runtime, на други сървъри може да имаме различен runtime. Каква е идеята? Когато деплойваме workload, може да кажем този workload, да кажем му вярваме. Окей? Може да го деплойнем на среда, където използваме native runtime, примерно RunC. Там ще имаме много малък penalty performance. Ако деплойваме нещо, на което наистина не вярваме или сме cloud provider, може би наистина за нас е по-важна сигурността. Няколко микросекунди повече не винаги са от такова съществено значение. Така, предимства, очевидно безопасността, нали? Оттам тръгваме. Ако някой пробие този своя изолация на сентри, пак е изолиран от кърнела през Secure Computing и Capabilities. Старт тайма на тия контейнери е около 150 милисекунди. Сега give or take, нали? Тук са го направили хората, като изпълняват true и sleep. gvisor позволява за голяма плътност на контейнери, като се сравним с виртуални машини особено, и е подходящ за подкрепа на малки контейнери. Обаче gvisor не имплементират всички си сколове. Казахме, че са 300 и нещо. Те имплементират 200 и нещо. Тоест, ако приложението, което искате да защитите, не зависи от много си сколове, или този, който използва не имплементиран, е кофти. Така, следващия подход, Nabal Containers, така наречените unikerneli. Там пак използваме ограничаване на сисколовете, които може да прави контейнер към средата. Но тук подходът е малко по-екстремен. При него взимаме нашето приложение и го компилираме с всичките библиотеки, които имплементират всички функционалности, които приложението би имало нужда. Всички услуги от операционната система просто се компилират в едно байнари. И това байнари, след това, нали, към интерфейс към операционната система е ограничено само до тези 7 сискола. Като перформанс, те са може би най-добре от към security, т.е. като перформанс са най-добре от към всичките sandbox антирантаймове, за които ще говорим. Обаче има един голям проблем при тях. Не може да вземете имидж, който е generic OCI имидж. Трябва да е специално билднат, за да се екзекютва в такава среда. Имат много бърз boot time, някакви милисекунди, подходящи за много приложения и съответно, понеже е малко популярен, понеже изисква по-специфична пакетиране на приложенията, е и по-рядко атакуван. Нали? В смисъл. Така, runtime на Nabal се нарича RunNC, това може да го гледаме. Има и някакви ограничения. Ограничен набор от базови имиджи, вътре в имиджа само тъмъп може да се пише, не позволява мапване на волюми, не позволява Interactive Console TTI конекции.
Действам. Така. Така. Аз имам още 10. Другите не са толкова време отнемащи. Добре, следващото нещо. Kata Containers. Видяхме, един подход е да имаме user space кърнали. Единият вариант е просто на gvisor да използваме кърнела за интерфейс между контейнера и операционната система. Има и вариант, който компилираме цялото нещо заедно при набор. Kata Containers те ползват виртуализация. Те позволяват да се използва хардуерната виртуализация. Те мисля, че използват QEMU/KVM. Добавят второ ниво на изолация, създават леки виртуални машини, които са почти като контейнери, ще видим след малко. Те са проект на Open Info фундацията, която преди била известна като OpenStack. Първоначално този проект тръгва от Intel и мисля, че китайска компания HyperSH, които са правили RunV. Intel са искали да използват техното си ноу-хау за виртуализация, за да подобрят безопасността на контейнерите. Hyper-V са работили върху виртуализация и като обобщили техните усилия, дали Kata проекта. При него не мога да чета нищо, съжалявам. Така, в момента са на версия 2, тук просто показвам първоначално как са били нещата. Имаме Docker Shim, т.е. не Docker Shim, ами Shim, който да е Kata Shim, който да е интерфейс от контейнер D към техния runtime. И Kata контейнерите те комуникират с някакъв hypervisor. Може да е QEMU, може да е KVM, ще видим след малко в Firecracker или Cloud Hypervisor. В зависимост от това, кой се ползва, си има някакви предимствени недостатъци от към перформанс. Така, когато дигнем един контейнер, в него си създаваме namespace-ове, създаваме си интерфейси и през тези интерфейси си комуникираме с хоста. Така, дай да видим направо pros and cons. Така, Kata са нещо като междинна стъпка между сигурността, която предоставят виртуалните машини и контейнерите. Имат добра съвместимост, т.е. поддържат множество различни видове имиджи, които може да се рънват без да се преобразуват. Сравнително лесен за използване, поддържат да се добавят динамично устройство, ако се използват QEMU, примерно, или KVM, или Hyper-V. Да. Недостатъци. Няма чекпоинтер на restore, нещо, което очакваме примерно от виртуални машини. Не съпортва директно, не напълно съпортва events, т.е. може да видим какво се случва. Out of memory нотификациите не са напълно съпортнати. Host networking не се съпортва. Host networking означава, когато стартираме контейнера и той да има директен достъп до мрежата на сървъра, в който се пуска контейнера. В някои случаи това може да е нещо, което искаме да направим. Не позволява споделяне на namespace-ове и не поддържа сабпатове за волюми. Така, Firecracker, последния от sandbox-ната група. Той всъщност не е точно runtime. Той е просто Virtual Machine Manager. Нали? Той може да замени QEMU в User Space. Сам по себе си той не рънва контейнерите. Той разчита на интеграция с нещо като Kata контейнери на някакъв друг runtime, който пред него се стартират микровиртуални машини. Тези микровиртуални машини имат сравнително малко време на стартиране, както и при Kata контейнери. Идеята е, че в тия виртуални машини махаме всичко, което не е необходимо. Махаме девайс драйвери и така нататък. Само стартираме минимален кърнел, който идеята му е да менажира процеса на контейнера вътре. Основната идея е била сигурност. Firecracker е проект на Amazon. Те имат много услуги, които зависят от това да могат бързо и сигурно да пускат контейнери. Оригинално проекта на Firecracker на Amazon е заимстван от Chromium VMM.
който се нарича CrossVM. Просто от Amazon са го развили, махнали са функционалността, която не им е необходима и са го релиснали като Firecracker. Така, предимства. Сравнително бързо стартиране, милисекунди, малък memory overhead, т.е. overhead, който е необходим, за да се рънва тази виртуална машина е под 5 мегабайта, което е почти пренебрежимо. Маха всичко, което не ни е необходимо от виртуалната машина, добавя Secure Computing филтри за допълнително ниво на защита, като същевременно позволява да се добавят множество интерфейси, допълнителни дискове, да се прави rate limiting, тия по-интересните неща, които може да правим обикновено с виртуалните машини. Недостатъкът е, че не е точно runtime. Пак зависим от допълнително runtime, като Kata Container, примерно да интерфейсва с Firecracker. Има още някакъв мала ограничения. Те са, предполагам, основно свързани с инфраструктурата, която имат в Amazon. Примерно може да се рънва, компилира само на x86, архитектури, Little Indian Only, и поддържат и OSV, който е Unikernel проект за Cloud Computing, оптимизиран. Като цяло не е съвсем предвиден за такива generic тип workload-ове. Последно. Говорихме набързо за рънтаймовете. Как обаче се възползваме от тях? Нали? Когато юзваме в Kubernetes Pod, там има едно нещо Security Context. Колко от вас ползват Security Context в Kubernetes? Повечето. Добре, или поне някаква част от тях. Security Context позволява, когато създаваме някакъв под, когато деплойваме някакъв workload, да конфигурираме някакви security функционалности, свързани с този workload. Може да го създадем на под ниво, може да го създадем на контейнер ниво. Някои от тия функционалности са налични само на под ниво, т.е. правят се върху всички контейнери, някои са само върху контейнер ниво, като когато една и съща настройка е на под ниво и на контейнер ниво, нали, съответно контейнер нивото взима предимство. Нещо, което може да направим е да добавим capabilities, както говорихме, имаме стандартен baseline, но може и да дропнем capabilities. Има един много готин фичър, drop all. Махаме всички capabilities. Ако нашия процес наистина не се нуждае от тях, защо да му го даваме? Не? Потенциално, ако някой иска да се възползва, му даваме оръжие в ръцете. С security контекстите може да настройваме discretionary access control, да казваме този процес ще се екзекютва не като root юзър вътре в контейнера, а като някакъв непривилегирован юзър. Може да кажем, това му е user ID-то, това му е група ID-то, това му е file system групата. Когато мапваме волюми, нали, може да твикваме какви са юзерите, групите също върху тия файлове. Може да създаде capabilities, може да настройваме, както споменах преди малко, в случая на CS и Linux може да предоставя да конфигурираме или може да даваме Secure Computing профила. Secure Computing раздава просто какви syscalls са разрешени и какви не, но трябва да е полисито на всеки компютър. Има нещо много готино под Security Standards, който е в последните версии на Kubernetes. Той е наследника на под Security Policies. Той ни позволява да създаваме профили и да енфорсваме тия профили, т.е. да конфигурираме какво ниво на енфорсване са профилите. Дали искаме каквото е точно в профила да се енфорсва на всеки контейнер, или искаме само да аудитваме, да дигаме алерти, или искаме просто който деплойва да получи нотификация, да знаеш, че не е съвсем окей тази работа, по-добре е апдейтинг. Те се енфорсват с admission контролери. Стигнахме и до там, дето в началото говорих, че повечето хора за това говорим като Kubernetes Security. Да, нещо, което по темата и за runtime класовете. Нашия клъстър, обикновено, като си мислим за клъстър, си мислим, че е хомогенен. Тоест, всеки нод в клъстъра рънва един и същи тип runtime среда. Примерно всичко е run-C. Обаче всъщност се оказа, че може да направим клъстъра и хетерогенен. Тоест може да заделим отделни нодове в нашия клъстър, може да им сложим taints, да превентне шедюлър деплоймент върху тия нодове. И след това вече може, когато деплойваме чрез runtime класове, да кажем, окей, нашия под, който искаме да деплойнем, примерно, има изисквания за този runtime. И това може да го мапнем с runtime класа. Runtime класа позволява да специфицираме каква runtime среда искаме да ползваме и същевременно да кажем
какъв е пеналтито, какви допълнителни ресурси ще са необходими на нашия контейнер да бъде рънат на този нод. Това е важно, защото, както видяхме, някои runtime среди изискват допълнително памет и процесор, за да може да съпортват контейнерите, специално виртуализираните. Gvisor също има допълнителни изисквания. Така, набързо как се използват runtime класовете, защото вече се облях. Дефинираме runtime класовете, в тях описваме какъв е overhead-а, името, може да опишем да направим node селектори, tolerations може да направим и след това, когато дигаме контейнер, може просто да посочим окей, този контейнер изисква, или този под случая, има специфични изисквания, трябва да върви на runtime, който е при ноката. Това позволява някои подове, които са secure, да ходят примерно на RunC, някои, които не са толкова secure, да ходят на ката, примерно, или на Gvisor. И това беше. Благодаря за вниманието. Съжалявам за времето. 5 въпроса. Единия е бързия, туалетната е в другия край на коридора. Станаха 4. Някой има ли въпроси? Между другото, на края на слайда съм сложил... Не, почва пък. Да, само да кажа. Ако примерно се интересуват и тия графики и така нататък, защото повече не се виждаха в учене си ги обсъдихме кой знае колко. Тук са research paperите, където хората показваха методите, с които правят тестове и как вадят резултатите, нали? Аз лично не съм ги тествал все още. Това ми е едно от нещата, които планирам скоро да направя от първа ръка. Други въпроси. Илян ще ми яде тези слайдове и те ще са в GitHub в нашия Йорк. Така че ако някой иска ги ви. Въпроси? Там има един. Благодаря за лекцията. Много интересна тема, поне за мен е доста полезна. Имам така, може би нещо, което не разбрах. Делея за стартъпа bottleneck ли е само е bottleneck за стартъпа или след това самия процес е с делей? Например 100 милисекунди. Всеки си колко се изпълнява. Зависи. Но като цяло, да, има пеналти, защото при инициализирането на тази sandbox среда, в случая Gvisor или Kata или което и да е от тях, обикновено се стартира кърнел, микрокърнел, който изисква някакво милисекунди да се инициализира. След което започва вече стартирането на контейнер процеса. Bottleneck не бих казал, но това е просто нещо, с което просто трябва да се трейд-оф, по-скоро бих го нарекал. Каква беше втората част на въпроса? Просто забавя следващото изпълнение на всички полове. Зависи вече какъв подход имаме. Ако ползваме guest kernel, там видяхме, че имаме различни платформи, примерно при Gvisor. Имаме Ptrace срещу KVM. Ако кола, който се изпълнява от контейнера, се хендвала от guest kernel, нали? Понякога, за да се изпълни, трябва guest kernel да направи обаждане допълнително, т.е. да направи кол допълнително към OS kernel. Това по цялата верига потенциално внася допълнително забавяне. Заради това там бяха и тия графиките с syscall перформанса. Има и такива графики с network throughput. Не всички контейнери са еднакви. Примерно при Kata контейнер се хваляха, че можеха да направят там гигабитове трафик. При Gvisor беше доста така по-скромно положението, нали? Така че може и да е bottleneck, да. Добре, благодаря. 3 въпроса. Ето там мисля, че има един. Благодаря за презентацията. Наистина много задълбочено, браво. Бърз въпрос. Понеже може би най-така използваните Kubernetes имплементации са тия на популярните cloud провайдери, нали, managed service и така нататък. Така. Примерно в Google Kubernetes Engine, предполагам, получаваме Gvisor by default. Нали. Ти от твоята практика в някой от другите налагало ли се да сменяш рънтайма с някакъв такъв по-секюр и струва ли си? Нали, защото предполагам, ще е доста тежко. Не ползваш Gvisor по подразбиране, но го ползваш за serverless продуктите на Google, така да се каже. Пак там те имат една камара различни услуги. Дали на мен ми се е налагало, честно казано, за момента не съм го имплементирал в продъкшн среда. Още някой? Добре. Втори път. Моят въпрос е, има ли някакво сравнение, примерно, ако си направиш second профил специфично за твой контейнер и дали има разлика в производителността спрямо това да го изпълниш с Sandbox Runtime?
Със сигурност трябва да има разлика. Предполагам, че... Има със сигурност разлика, но но въпросът е сравнение някакво. тук е въпросът, че много хора не могат да си направят собствен секвен профил. Това е сложно. Как можеш да знаеш какви точно syscall-ове едно приложение в контейнери? Да, Има нужда. точно тук също исках и да допълня, че ако не се лъжа от 2019 година, Red Hat имат open source проект, който ти позволява да си направиш трейсинг за някакъв контейнер. Да. Генерира ти директно SecCom профил. Да, обаче това е нещо, което трябва допълнителен overhead. Трябва този, който прави пакетира имиджа да е наясно. Трябва допълнително време и ресурси да се отделят. И честно казано, колко хора го ползват това? В смисъл, може би те го ползват в техните среди, но когато и ползваме sandbox-ната среда, тогава вече това не е толкова критично ограничаването на правата, защото тези ограничения идва от sandbox layer. Тоест те гарантират, че независимо дали сме сложили старания и сме създали такъв профил или не, ако говорим честно и за клауд средите, това няма как да се случи, защото те имат клиенти всякакви, нали? Не може да създадеш профил за всеки един контейнер, който всеки юзер дойде, идва и си деплойва. Като перформанс, да, има със сигурност разлика и ако наистина се кастомизират тия профили, нивото им на защита е много близко до това, което виртуалните машини предоставят. Но там идва тънкия момент, че трябва да се сложи това внимание, за да се създадат тия въпросните профили и да се плайнат всеки път. Да, но има и едно друго предимство, че примерно gvisor, си спомням преди години, когато го стартираха, все още не можеше да се поддържат всякакви workload. Примерно Postgre не можеше да се стартира. Не може, аз това споменах, че те не имплементират всички syscall-ове, само към 10. А при SecComp всъщност ти наистина можеш да си го генерираш точно за твоето си приложение. Абсолютно можеш, това е наистина готино нещо. По-гъвкав е от всякъде, но идва но е по-сложен за използване от към човека, който прави, да кажем, деплоймента, за да може, нали, да съобрази кой контейнер, с кое приложение, какъв профил има. След това тия профили трябва да са на всичките сървъри, които са ни в нашата среда. Нали, има този административен overhead допълнителен. Докато го ползваш Sandbox, той ти дава out of the box някакъв бейзлайн, който е на сравнително добро ниво и идва ефтино от гледна точка на времето на девелоперите, които правят ти приложения. Окей, благодаря. 3 минути и 5 почивка, който иска туалетна, Фил ще се върже, така че след малко. Подсказват ми, че който е вече много жаден, там има бира в хладилник отзад, така че може да се възползвате. Ехо! Всички ли имат бира? Не? Не? Айде, ти, Илянски. Извинявайте, дали може да се седнем по местата или където му е приятно. Следващия спикър е Фил, който ще ни говори за Database за сервис. MariaDB. Колеги! Чуваме ли се? Не се чувам. Нищо не се чуваш. Нещо. Не вести го просто. Я Сега? Да. Добре, Фил, давай. Чувате ли ме добре? Добре. Текущата презентация ще бъде за смисъл за Autonomous Action, как може да си създадете RDS или Proven Service RDS, който е разработен в MariaDB на нашата платформа SkySQL с Autonomous Action. Autonomous Action-ите, те като цяло само brief overview ще дам и ще започна. Диска, скалиране, хоризонтално, вертикално и общо взето е това. Общо взето за мен няма да говоря много, в смисъл преди това съм работил в VMware заедно с Orlim по CSP. С Java Spring Boot съм се занимавал, Kubernetes горе-долу около 5 години. CAT Certified съм за Kubernetes. В момента последните 3 години се занимавам с Golang. Който иска да ме намери, може да сканира кода. И общо взето сега ще разкажа за SkySQL. SkySQL е платформа, която менажира
вашата база, без вие да трябва да правите каквото и да било. Създавате и забравяте за нея. Тя може да бъде, продуктите, които деплойваме в SkySQL, може да деплойнете, да си изберете са Enterprise сервера, който е Single Node или Primary Replica. Това означава един основен сервер, който е write, и в данните се реплицират към слейвовете и по този начин read request-ите, load balancer ги ротира към слейвовете, а пишете само в master. Тъй като ratio-то горе-долу в повечето платформи са по-малко се чете. Expand от друга страна за хората, които имат write heavy operations, това е реално дистрибутиран SQL. Дистрибутиран SQL, като той си прави реално шардинг, шардва си по слайзове вместо вас. Като цяло тук съм сложил линк за Expand, как точно работи продукта. Column Store е продукт, който ти позволява Analytics да правите на вашите данни. Тъй като Transactional не е оптимален за това като цяло. Също предлагаме Observability Service. Това е, например, вие ако сте клиенти, сте си купили Enterprise сервер, имате примерно сте on-prem, имате примерно Private Cloud или не обичате Public Cloud-овете. След като си купите лиценз, смисъл, може да се сабскрайбнете за този Observability Service. Observability Service общо взето има Prometheus експортери, които експортват данните за вас и може да ги видите в дашборд. Общо взето базата реално MariaDB може да си я дигнете в GCP и AWS. След това ще разкажа реално за чаленджите в двата клауда. Тук реално може да си сканирате който иска. Това е достъп до продакшн, като на продакшн имате $500 кредити, смисъл, който иска може да си създаде база и да си разсъква, без да плаща нищо. Реално, като overview, смисъл, това са продуктите показани на диаграмата, смисъл Column Store за Analytics, Column Store Single Node за BSH е реално в средата Enterprise сервера, който е Transactional, вече минаваме, вече след това може Transactional с един мастер реплики, след това има Multi-Master, Multi-Master е Expand, който говорих с шардването и след това отгоре може да се направите и HA на Load Balancer, който е Max Scale. Като цяло презентацията е много deep dive, в смисъл усещам го. Интересно нещо е, че примерно Expand Cloud, аз пък Samsung Cloud е изцяло базирано на Expand. Да, и реално точно това, което разказах преди малко, като цяло SkySQL е градено, в смисъл мислено е да си създадете базата и изобщо да не се грижите за нея. В смисъл платформата ще се грижи за нея. Ще се грижи тя да е healthy, да е operational и така нататък. И общо взето, аз в началото споменах за Autonoma секшените. Autonoma секшените са разделени на 3 категории. Първата категория Disk Autoscaling. Диска реално има два отделни рула, като ние използваме реално метриките, които се скрепват от Prometheus експортера, отиват в Prometheus, Prometheus ги пушва в Cortex, Cortex ви позволява да си пишете рулове на PromQL. И реално, когато рулът може да специфицирате реално за даден интервал и когато рула е firing, ние реално обработваме този alert и екзекютваме съответните екшени. Като например за диска има дефинирани няколко рула. Първият от руловете е въз основа на current disk utilization, втория е prediction, като за prediction използваме линейна регресия, тя е имплементирана вътре в Cortex, който е използвал реално Cortex смисъл. Predict Linear е запознат с метода като цяло. И Predict Linear е върху интервал от няколко часа. Реално
Хоризонталния скейлинг се базира върху метриката CPU utilization и също така брой на сесиите. Сесиите са concurrent сесиите, които реално са вързани към самата база. В смисъл, самата база има зависимост от сайза, различен капацитет. Реално, примерно, по-малките инстанции могат да допуснат, да кажем, 300-400 concurrent connection. По-големите повече. И общо взето също така пак линейен prediction на concurrent сесиите. За вертикалния скейлинг реално се базира на prediction на CPU-то и на меморите реално. И също така и на current utilization. Да. И тук реално съм сложил един Terraform. Общо взето идеята е може да си създадете базата през Terraform, да си специфицирате нещата и след това няма нужда да правите каквото да било. В смисъл, след това SkySQL ще се погрижи за нея. И рано може да избирате AMD, ARM и двата клауда ги казах. Да, и реално интересното нещо в момента е, аз разказах за автонома секшените, обаче автонома секшените, за да се случат, трябва да имаме Kubernetes оператор, тъй като базата е в Kubernetes. Kubernetes оператора се грижи за ресайзането на диска, за IOPS-ите също, за скалирането на вертикално, хоризонтално и други неща. В смисъл, Configuration Manager на базата, Backup и Restore. Като цяло оператор е написан чрез KubeBuilder. KubeBuilder е реално, как да го кажа, фреймворк. Kubernetes операторите, например, cronjob, stateful set, deployment, всичките са базирани са писани през KubeBuilder. KubeBuilder генерира един boilerplate. След това библиотеките, които се използват за Controller Runtime и Controller Tools. Controller Gen е парт от Controller Tools реално. Controller Gen реално какво прави? Controller Gen ни генерира API-то. Като аз ще го покажа на следващия слайд. Controller Gen може да вие си дефинирате реално структурата на API-то в Golang и то ви генерира цялата метадата, която реално е необходима за да използвате API Machinery Interface. Също така генерира CRD-тата за вас, Custom Resource дефинициите, за да може да използвате Kubernetes ресурса и Airback-а. Airback-а, за да работи оператор. Да. И общо взето архитектурата е следната. Имаме реално, примерно, ако сте си избрали да си депонирате базата в GCP, това е в AWS, но принципът е следния. Имаме Metrics Exporter, реално тук е упоменато само Stateful Set. За Stateful Set MariaDB. MariaDB е Custom Resource, Custom API в Kubernetes. Зад него седят доста неща, но накратко има Stateful Set. Защо Stateful Set? Защото Stateful Set ни дава ординалите и дава ни prediction, за разлика от деплоймата. Деплоймата не ни дава да си bootstrapваме persistence волюмите. И общо взето имаме prediction, смисъл как точно ще се случи rolling upgrade. Смисъл и се случва от най-високите числа към нулевия. Метриките се експортват и отиват в реално Matrix клъстерите. Реално това е Cortex, за който разказах. Cortex реално има шардинг, разделени по регионите, тъй като реално когато провайдер предоставя много региони, шардинга е нужен, защото ако няма шардинг коста в блок сториджа, за ингрес и егрес ще ви убие, смисъл, десетки хиляди ще трябва да плащате като кост, затова реално се шардва по този начин, за да се намали ингрес трафика между мултизоните. Реално и така. И реално от другата страна, след като
Metric сервиса реално, след като даден alert стане firing, той изпраща реално webhook към policy сервис. Policy сервиса от друга страна се грижи да обработи реално дадения alert и той си говори с provisioning сервиса. Provisioning сервиса, общо взето, той тригърва ивента, като аз ще го покажа на следващия слайд. Той тригърва ивент. Той примерно прави еквивалента на, например, kubectl apply, ако сте използвали. Само че реално директно се свързва през контролер runtime клиента, който е. И по този начин той патчва реално MariaDB ресурса. Примерно казва, искам диска да ми е вместо 100-200 гигабайта или 400. И контролер реално MariaDB оператора, той следи, има reconciliation loop, който се случва и той трябва да се погрижи за това, примерно базата, която в момента е 100 гигабайта, да стане 500 диска или примерно да върви на 2 по 8 на 2 кора с 8 гигабайта мемори да отиде на 4 по 16, примерно. Това се грижи оператора. Реално той спрямо current и desired state, той винаги reconcile обекта да стигне с desired state. И вътре в оператора, тъй като е базиран на контроля runtime, той си има retry built-in retry с backoff. Exponential backoff. Реално в началото опитва да ретрайне по-бързо, след това backoff се увеличава периодично. Май е това за сега. После ще се върнем, най-вероятно ще има въпроси. Да, и общо взето, колко от вас реално са се връзвали към Kubernetes Cluster без kubectl? Да, около 10 човека. Да, и общо взето има няколко идеи, няколко варианта. Едната да използвате официалния клиент, който е типизиран. Другия вариант е да използвате точно това, което ви казах, да използвате реално на контролер runtime клиента, като на контролер runtime клиента в началото той е супер naked. В смисъл той не знае, създавате си схема и той не знае смисъл, той даже не знае за Core V1. Той примерно не знае за namespace и трябва да му кажете add to схема и реално казвате кои API-та искате да използвате. За да използвате реално контролер runtime клиента, трябва да имате реално CA, Certificate Authority на клъстера, трябва да имате cluster endpoint и access token. Това може да го направите през SDK-то, например, може да го направите през SDK-то на Cloud Provider, най-лесно става. И като важно да се каже, че трябва да се между двата клъстера трябва да смисъл над VPC-то реално трябва или да го whitelistите на ръка, или да създадете VPC, за да може да се, за да мине, да е reachable другия клъстер. И общо взето multi-cloud challenge-ите, поне които са най-наболели. Например, GCP, Golang, SDK-то е много по-интуитивно. Смисъл, за мен, Google, GCP, SDK-тата са правени от девелопери за девелопери, докато примерно AWS SDK-тата са малко смисъл следват някаква стрикна, съвсем различен начин. Примерно, мога да кажа, че в AWS, ако се опитвате, UST сте едно, ако се опитвате да създавате бъкет, той ще ви каже, че няма такава зона. И той иска в request да не подавате изрична локация, тъй като тази локация се приема за дефолт, тъй като реално Amazon произхожда реално този регион, което е интересно. Същото друго интересно нещо е, че в GCP не може, за да се случи вертикалното скалиране, трябва да създадете нов нод пул вътре в Kubernetes, не вътре в Kubernetes, ами в Cloud Provider. И този в GCP не може да кажете, искам да едитна и да отида от 2 по 8 на 4 по 16. Трябва да си създадете нов пул, да направите rolling upgrade, да мигрирате всичките
подове, реално цялата база на stateful сета на новия, след това да кордонете подовете, да затриете реално node пула. AWS го съпортва. От друга страна, реално на GCP латенцията, реално latency-то между зоните е много по-малко. В смисъл на GCP latency-то между зоните е колкото в AWS latency-то в една зона. Тъй като, примерно, ако деплойвате в US East 1, те най-често отдолу има 3 зони, ABC. Реално latency-то между трите зони в Google е точно толкова, колкото в обърках се. Реално исках да кажа, че в GCP latency-то между всичките зони е колкото все едно в AWS в една зона. Реално в GCP е много по-бързо, отколкото в AWS. Да, и общо взето тук реално съм рекорднал едно кратко демо. Хайде бе. Само да го върна в началото. Да, и реално това е интерфейса, за който говорих в SkySQL. Създал съм си база Transactional Standalone преди 9 минути. Да, и общо взето сега тук реално, тъй като автонома секшените върват с сетинги, тъй като може да има клиенти, които не искат да си дадат тежък код на спендингите. Примерно да не скалира диска до Infinity, може да се посочи точно до колко гигабайта иска да скалираме. Реално за нодовете е по същия начин. Нагоре, надолу, колкото ни е максималният t-shirt size реално на нода, който искаме и реално нашия бюджет може да поеме. Или като реплики също може да сложим като реплики колко реплики искаме. Да, и общо взето, реално това показва сайза на диска. Преди малко беше смисъл близо до нулата, а сега сме вкарали малко данни, реално 11 гигабайта. Не знам дали се вижда отзад. Ето и конекциите скачат. И се пълни диска, и се пълни. Продължава да се пълни. Пак се пълни. Да, ще го прецъкам реално. Пълни се диска, има други метрики. Остана. Да. И общо взето след това, реално в полисито, което сме си задали, след няколко минути, примерно в дефолтната конфигурация 5 минути, в по-агресивен сценарий може да се насложи, всеки клиент може да си го конфигурира по различен начин. И реално, ако дадения алърт е за файринг за 5 минути или prediction, линеарната регресия, реално влиза файринг, диска се ресайзва. В смисъл, самата операция на ресайзването в различните cloud провайдери отнема по различно време. Реално като цяло, също друго важно интересно нещо е да спомена, че скалирането на диска е сравнително бърза операция, добавянето на реплика е бърза операция, но мигрирането, реално апгрейдването или мигрирането реално от примерно от 2 по 8 на 4 по 16 отнема много повече време, реално да прехвърлиме целият сървър на новата инстанция или на долната инстанция. И общо взето това е. Аплодирайте го.
Аз ще се върна на диаграма на архитектурата, тъй като най-вероятно въпросите ще са на нея. Да, Филип си мисли, че има въпроси по диаграмата. Дайте да видим, има ли въпроси по диаграмата. Която Спас направи. Благодаря ти за презентацията. Работи ли? Работи. Нарисува. Моя въпрос е, понеже спомена за скалиране на база данни и за мигриране към други среди. Какъв е импакта върху базата данни по време на такива операции? В смисъл, как адресирате импакта върху база данни в момента на скалирането? В смисъл, когато правиш нов нод, предполагам, че има някаква репликация между нодовете, когато се добави допълнително. Другото, което иска да попитаме, спомена за scale up и scale out. Как правите scale up? Scale up аз го обясних набързо. Реално създаваме, ако е в GCP, реално... към нова среда. Просто реално нагласяме афинититата в Yantian, афинититата реално на stateful сета и то вече самичък си ги реално мигрира към новия нод. Самите контейнери по някакъв начин даваш ли нови повече ресурси, като ги мигрираш? Не, тъй като реално като стартира базата, тя си проверява колко са възможните лимити в момента. Реално проверява си систем колко са възможните ресурси. Окей, благодаря. Да. И минусът е, че реално базата не може да кажеш, в смисъл, тя си взима на Enterprise сервер, реално тя си взима почти всичките възможни ресурси. Окей, благодаря. Има ли други въпроси? Какви са пререквизитите да инсталираш това нещо на който и да е клауд? Първо storage класа, трябва ли да е някакъв специфичен, да може да се скалира диска? Да, storage класа, той е специфичен. Реално ние като провиждаме базата, реално се случва, да. Може ли да ограничим някои от функционалностите, първо да нямаме вертикално скалиране, а само хоризонтално? Възможно е, да. Само избегнем това vendor locking и да използваме други клаудове. Първо, ако не се нуждаем от вертикално скалиране и имаме възможност при създаване на нови контейнери автоматично да се увеличава нод пула, така не може ли да отключиме такива функционалности, да използваме други клаудове или on-premise?